Господи Исусе, събрали сме Твоето свято име. Амин. Тази вечер ще си спомним за Твоите страдания, за Твоите мъки, за Твоята смърт. Защото без нея ние сме загубени, без Твоята смърт ние щяхме да горим във вечния огън. Ти ни предупреждава, че и сега има такава опасност, ако не се покаем, ако не изповядаме греховете си и не ги оставим, ако не внимаваме и не вярваме на това, което ти говориш, ако се съмняваме, че ядеме Твоето тяло и пиеме Твоята кръв, молим и Ти, Господи, да ни държиш близко до себе си. Амин. Ако трябва, не изобличавай, наказвай. Амин. Но не ни позволявай да се отдалечим от Теб, да отидем в света, да залетим по лъжи учители, по лъжи пророци и да загубим вечния живот. Молим Ти се, Господи, пази ни от света, от греха, от Сатана и пази ни от самите себе си. Амин. Защото ние самите можем да вредим на себе си, както ми откриваш в това съровидение. Молим Ти, Господи, да благословиш всеки един от нас, амин, да ни държиш будни и трезвени. Амин. Ти ни казваш, бъдете будни, но ние те молим и Ти да ни събуждаш, когато заспиваме, когато се отклоняваме. Господи, пази ни от всяко зло и допускай в сърцата ни да се появи омраза и най-вече те молим и пази ни от гордост. Помогни да се смиряваме пред Теб, защото горделивите ги чакат наказание, а смирените и чака благодат и благословение. Слава да бъде на Името. Молим Ти, Господи, благослови това събрание. Молим Ти за всяка нужда, която ще бъде представена тук на това място, да бъде отговорено, Господи, според Твоята велика милост към човешкия род. Молим Ти, Господи, благослови всеки един от нас, който е прекрачил прака на Твоя молитвен дом. Не допускай, Господи, да се намесва противника нито в хваленията ни, нито в словото ни, нито в молитвите ни, но молим Те, изпрати ангелите си да очистят атмосферата тук в това място. Амин. Това място да бъде свято място. Алилуя! Осветено от Твоето присъствие. Амин. Слава да бъде Името. Господи, молим Те за тежко болните, за брат Мирослав. Укрепи вярата му. Амин. Молим Те за моята сестра. Укрепи вярата и сили и дай. Помилвай я, Господи, промисли и за човек, който да й помага на някоя сестра, която е в нужда срещу заплащане. Аз вярвам, че ще се намери такава. Молим Те, Господи, за тия, които са по чужбина, по домовете, молим Те за брат Петко. Той и пише, че е малко по-добре. Господи, благодари ми Ти, че краката му вече се заяхва, че може вече да готви, да става. Съвършено го изцери, за да може да помага на сестра си и майка си. И тя ги дигни от леглата, Господи. Слава да бъде Името Ти. Милост за целия наш народ. Господи, благослови страната ни и опази България. От катастрофални земетресения, наводнения, урагани, бури и вътрешни междуособици и от война. Остави ангели Господни около границите на България и пази България. Господи, слава да бъде Името Ти. Пади на нашето събрание. Помилвай ни, благослови ни. Ние изповядваме, Господи, че ще ядеме Твоето тяло и ще пиеме Твоята кръв. Амин. Независимо от това, че много от Твоите ученици казаха, тежко е това учение. Наистина е тежко за мнозина, но за нас е радост, живот, благословение и вечен живот. Слава да бъде Името Ти. Поклон на Святата Тройца, Отец или Светия Дух сега и всякога и във веки веков.
Amin. Amin. Crnovog crt će da je na mnogo krasiva, visoka žena i mi kaza, aš od ništo i od nikogo ne se strahuva. A si kaza, treba da se strahuvaš od jedin. I da kaza od Gospod, od Gospoda, no od ošte jedin. Od kogo? Od sebe si. Nikoj ne može da ti napravi ništo, ako ti не се страхуваш от човеците или от нещо. Какво могат да ти направят? Най-много да те убият. Като те убият, отиваш директно при Бога. Но най-големото зло можеш ти самата да направиш на себе си. Като извършиш смъртен грех, не се покаяш, не го изповядаш, не го оставиш. Или извършиш непростив грех. Това е най-големото зло, което човека може да направи на самия себе. Но слава на Бога, продължих да й говоря в съра, но слава на Бога, че Бог даде изходен път. И този изходен път е мирният договор на грешника с небето. И извършиш ли смъртен грех, бързай да го изповядаш, бързай да искаш милост и прошка, защото после, като затвориш очи вече, е късно. Късно. Добре, казвам. Значи, когато говореше за защита на събранието, виждам, че си сама диригентска палка и дирижираш събранието. Святия Дух да диригира събранието. Като се моли за България, самоправниците ни, е късното, Първа Тимотея, втора глава. Преди всичко, за всички човеци се молете. Брат Христо, моли се за всички човеци, ще те помоля за всички комунисти да се молиш, за всички антихристи, за всички, които са похвалили Святия Дух, за всички, които са извършили смъртни грехове. Айде моли се, ако обичаш. Аз цитирам стих, брат Петър. Ти си цитирай, ти го цитираш всяко събрание. Всяко събрание го цитираш, т.е. стих. Да се молим. Аз ми казах, кой от вас си направи списък от 300 българи, за които да се моли? Да си дигна ръка. Има някой. Никой. Никой. Ти искаш да се молим и за всички българи до един. Еми, няма да стане. Не можеш да се молим. Ние се молим общо. Благослови България. Това не е ли за всички българи? Опази България от война. А сега един по един за 7 милиона българи да се молим и за... За атеистите, за безбожниците, за богохулниците, за тия, които са похулили Святия Дух. Дали Господ ще им прости? Честно, да се молим за тия, които българи, всички човеци, които са похулили Святия Дух. Да се молим? Не, аз цитирам първото му тези, второ. Ти си цитирай. Защото ми се казва. Ма то ти се казва, всеко събрание ставаш и цитираш. Моли си за всички, да се молим за всички човеци. Айде помоли си ти за всички човеци. И за царе, кои са високо поставени, за да поведе тих и спокоен живот. За царе, богохулници, за царе, да се молим за Хитлер, за Сталин, да се молим. Има толкова нужди в църквата, има толкова нужди на християните, ние се молим за безбожниците, за атеистите, за антихристите. Бог е милостив и за тях, но на тях може да се говори и да им се каже, покайте се. Нема да се покая. Покай се. Нема да се покая. Е тогава какво да направи? Какво пише? Какво пише Словото Божие с такъв човек? Да продължиш ли да се молиш за него? Не. Какво пише апостол Павел? Не. Остави го! Остави го! Да. Еретика го остави и продължай напред. Ние да се занимаваме само с еретици. Спирайте вече с тия ереси, които ние вече ги казахме ги. Тук вече нема нито един, който да вярва на тая ерест. Не се разправите с тая ерест. Ако дойде друг такъв еретик, тук отсичайте го и му казвайте. Той проблем при нас е решен. Там, вънка, отивай там да ги проповядат. Тия ерест. Да се молим за еретиците, да се молим за безбоги. Пише, наистина го пише. Молете се за всички човеци. Как? Господи, благослови всички българи, благослови всички човеци. И Той ги благославя. И Бог благославя и лоши, и добри. Обаче има други стихове, които казва, не се занимай с него. Не се занимай с еретик. Защото ще си загубиш душата.
точно и във връзка с тия неща, Господ, да се молим Господ да ни даде смирение. Амин. Пред самия Бог и пред Божиите истини и твърдост и неотстъпчивост прямо ереси и всякакви измами, които върват. И в църквата върват. Ама и в света ги има. В изобилие. Сега аз мисля, че там ви казах, чета. Прочетах в някакъв църковен вестник, че хляба и виното са символи. Православен църковен вестник. А имам една такава книга, тя е може би от миналия век, за Евхаристията, точно за причастие. Какво казва свещеника, какво казва дякона, какво казва хора. И там е записано. Свещеника казва, аз недостойния, нали, твой раб, свещеник, еди кой си, взимам твоето пречисто тяло. Тяло. Пия твоята свята кръв. Свещеника му казва. И след това дава на дякона. Вземи и яж тялото Христово. И след това дава на миряните. Вземи и пий името на човека, как се казва, казвам Иване, Драгане, кръвта на Господ Исус Христос. Така че тая ерес, това се прави умишлено, това се прави умишлено. Защо? Ето го духа на Антихриста, питате за духа на Антихриста. Еми това е духа на Антихриста. Неговата задача е да обесили християните, да пият символи, да ядат символи. То не има сила в символите. Ние вярваме, че пиеме кръвта на Исус, ядеме тялото на Исус. Това е. Така го вярвам. Когато го говоря, когато се моля, когато го взимам, аз усещам Божието помазание и присъствие. И един път, ето как, когато дали, отслужаха, и аз не разбрах, брат Жоро беше до мене, той усети и аз като го питах, видях, че е такъв класен хър. И го вземах и ще я да повърна. Там в църква да ще я да повърна. И тогава казах, Господи, не го взимам като Твое тяло, а като осветен хляб. И ме освободи. Не го взимам като Твое тяло. Не може да си играеме с думите на Исус. Който не яде моето тяло, нема дял с мен. Край! Който не пие моята кръв, няма дял с мен. Ама тя кръвта още не беше изтекла, ама това било, ама она. Нема било, нема било бе, това е Бог. Това е Бог. И за другите неща. Дръжте се за истина. Верно, ама не се фащайте за един стих и не правете от един стих учение. Защото има втори, трети стих, който казва нещо по-друго. С еретиците да не се занимават. Оставяш ги, да, те да си се занимават. Добре, кажете една песен. 833. Любовта Божия е много голяма кръв нас, защото ние не можем да я изкажем в тот час. Исус умря за мен и за тех на Голгота. Той стана жертва за нас, да ни изкупи от грях. Исус умря за мен и за тех на Голгота. Той стана жертва за нас, да ни изкупи от грях. Колко безславен меня, кога Исус тук се знал,
Спасител света. Исус умря за мен и за темна Голгота. Той стана жертва за нас, да ни изкупи от грях. Исус умря за мен и за темна Голгота. Amen.
Тогава го попитаха, какво да правим, за да извършваме делата Божии. Исус им отговори, рече, делото Божие е това, да повярвате во Негова, когото е Той пратил. А те му рекоха, каква личба даваш, за да видим и да ти повярваме? Какво правиш? Бащите ни ядоха манна в пустинята, както е писано, хляб от небето им даде да ядат. А Исус им рече, истина, истина ви казвам, не Мойсей ви даде хляб от небето, а Мой Отец ви даде истинския хляб от небето. Защото Божия хляб е онзи, който слезе от небето и дава живот на света. А те му рекоха, Господи, давай ни всякога тоя хляб. Исус им рече, аз съм хлябът на живота, който дохожда при мене, няма да огладне, и който вярва в мене, няма да ожадне никога. Но казвам ви, че и ме видяхте и не вярвате. Всичко, що ми дава Отец, ще дойде при мене. И който дохожда при мене, няма да го изпаде вън, защото слязох от небето не за да върша моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. И волята на Отца, който ме е пратил е тая, от всичко, що ме е дал, да не погубя нищо, а да го възкреся в последния ден. Тази е волята на Онова, който ме е пратил. Всякой, който види Сина и вярва в Него да има живот вечен, и аз ще го възкреся в последния ден. Възроптаха против Него юдеите, задето рече, аз съм хляба слязал от небето. И казваха, не Той ли е Исус Йосифовия син, чието баща и майка познаваме? Как тогава Той казва, слязох от небето? Исус отговори и рече, не роптайте помежду си, никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец, който ме е пратил, и аз ще го възкреся в последния ден. О пророците е писано, и ще бъдат всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мене. Това не значи, че Отец е видял друг, някой, освен онзи, който е от Бога. Той именно е видял Отца. Истина, истина ви казвам,
който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха манна в пустинята и умраха, а хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него не ще умре. Аз съм живият хляб, слязъл от небето. Който яде от този хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите си запрепираха помежду си, думайки, как може той да ни даде плътта си да яде. А Исус им рече: истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен. И аз ще го възкреся в последния ден. Защото плътта ми е истинска храна и кръвта ми е истинско питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, препътва в мене и аз в него. Както мене е пратил живият Отец и аз живея чрез Отца, тъй който мене яде, ще живее чрез мене. Този е хлябът, слязъл от небето. Не както бащите ви ядоха манната и умраха. Който яде този хляб, ще живее вовеки. Това говори Исус в синагогата, когато получаваше в Капернау. Тогава мнозина от учениците му, като чуха това, казаха: тежки са тия думи. Кой може да ги слуша? Но Исус, като знаеше в себе си, че учениците му роптаят против това, рече им: това ли ви съблазнява? Ами ако видите Сина човечески да възлиза там, дето е бил попреди, духът е, който животвори, плътта нищо не ползва. Думите, що ви говоря, са дух и живот. Но има от вас някои, които не вярват, защото Исус отначало знаеше кои са кои са невярващи и кой ще го предаде. И рече: затова ви казах, че никой не може да дойде при мене, ако му не бъде дадено от моя Отец. От това време мнозина от учениците му се върнаха назад и вече не ходеха с него. Тогава Исус рече на 12-те: да не искате и вие да се отидете? Симон Петър му отговори: Господи, при кого да отидем? Ти имаш думи на вечен живот. И ние повярвахме и познахме, че ти си Христос, Синът на Бога живи. Исус им отговори: не аз ли избрах вас 12-те? Но един от вас е дявол. Говореше за Симон, Юда Симонов Искариотски, защото той, бидейки един от 12-те, щеше да го предаде. Амин. Така, може да седнем. Този въпрос се отнася за всеки един от нас. Какво да направим, за да вършим Божията воля и Божията дела? Какво да направим? Хората тръгват на поклонения, по манастири, стават хаджи, постят, отделят се от този свят, за да не се осперняват. Какви ли неща не се занимават хората, за да угодят на Бога? А делото, което трябва да направим и ние, аз и вие, е да повярваме в този, когато Бог е изпратил. Бог изпраща някого и той иска от нас да повярваме на Той, който е пратен. Бог прати пророците, прати Моисей, прати Исус и сега да повярваме на Него, на този, който е изпратен, и това е Божия Син. И те какво му отговориха? Да ти вярваме ли? Как така да ти вярваме? Че ти каква лизба даваш и какво правиш да ти вярвам? И днес голяма част, аз го вярвам, това отворение, 70%
от българите казват, откъде на къде да му вярвам, какво прави Исус Христос да му вярвам, какво ни е дал Той? И ето кой каза тук, че Димитър Глагоев, да, е обещавал, че ще даде нещо на народа, после друг ще да даде, па трети ще да даде и така нататък. И те обещават, че ще дадат. А Исус какво им дава, за да му вярват? И какво им обещава? Дава ли слава, богатство, репутация? Не. Казва им, че ще им даде вечен живот. Нещо, което е отвлечено, което за този живот няма, според голяма част от човеците, няма стойност. И голяма част от хората днеска питат, откъде на къде да му вярваме? Защо па да вярваме на Исус? И тук почват да се препират фарисеите и казват, ние вярваме на Мойсей, защото Мойсей ни даде хляб. Мойсей ни даде хляб, пустина? А ти какво ни даваш? Какво им отговори Исус? Не Мойсей ви даде. Отец ви даде хляб. Отец Мойсей не даде маната. Мойсей не направи пътпадъци. Бог прати пътпадъци. И ние също трябва да знаем и да не вярваме на тия, които казват това ще ви дадеме, това ще ви дадеме, само гласувайте за нас, нали, да не говориме колко велики обещания ще ни кажат, само и само да гласуваме за тях. И какви ли бицове вече няма за това, всичко ще ви дадем. Ще дадем. И какво сме ние човеците? В какво се превръщаме? В просици. Да ни даде, да ни даде пари, да ни даде слава, да ни даде. Какво ще ни даде? Бащите ви ядоха манна в пустинята, както е писано, бащите ни. Хляб от небето им даде да ядат. А Исус им рече, истина, истина ви казвам, не Мойсей ви даде хляб от небето, а Мой Отец ви даде истинския хляб от небето. Защото Божия хляб е онзи, който слиза от небето и дава живот на света. Кой слиза от небето? Чрез кого живее, ние живеем? Чрез Христовия Дух. В Него ние дишаме, живееме и съществуваме. В момента, в който Божия Дух се оттегне от нас, ние ставаме купчина, една купчина пръст. Това става от нас. Но това, което е създадено от Божия Дух, човешката душа, тя не умира. И тук благодаря за тая се изобрави, и тук глория за това, което Бог е открил. В момента, в който се зачева човек, в момента се създава една човешка душа. Тя вече съществува. Може да е на един ден, може да е на два дни. Тя е създадена човешка душа. Кой я създава тая човешка душа? Бог. И тя е това, което е ценното за Бога. Което е ценно? Душата, личността. Затова се връщам на този сън, който сънувах. Онази вечер. Тази прекрасна, красива жена казва, от никой не ме е страх. И от нищо не ме е страх. И от нищо не се страхувам. И аз си казвам, страхувай се от себе си. Как така от себе? Страхувай се, жена, от себе си. Защото никой не може да ти направи такова голямо зло, каквото ти сама можеш да си направиш. Ти сама можеш да извършиш смъртен грех, да убиеш собственото си дете, и ако не повярваш, и ако не се молиш, Бог да ти прости, той е грех, си обречена на вечно проклятие. И ако похулиш Святия Дух, си обречена на вечно проклятие. Затова, нека внимаваме какво вършиме и да трепераме и да не съгрешаваме, така казва, треперете и не съгрешавайте. Господи, и давай ни този хляб. Те какво очакваха? Този хляб, който им раздаде там на 5000 души и всеки ден да отиват и той да ги храни там с хляба и рибата и те да лежат и да ядат
И това искат хората. Това искат хората да им се дава, да им се дава, давай, давай. На времето сънувах един сън, че влизаме в една евангелска църква и вътре хората викат: дай, дай Господи, дай Господи, дай Господи. И влиза някакъв мъж до вратата и казва: превърнали сте се в просици. Вие представяте ли си царски синове да викат: дай, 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 дай. И те раздават, раздавайте се, раздавайте на хората. Не? Дай Господи, дай ми хляб, ето колко им е лесно. Давай ни този хляб да си ядеме, да си пиеме и да не работиме, да не ходиме на работа. Дали има и такива проповедници, че науката до там щела да стигне, че вече е немало да се яде хляб, а щело да се взима по едно хапче на ден, глутнеш едно хапче и тето викат, нали, шапка на тояга и карай си живота. Защо им харесва това учение? А какво иска Господ? Какво каза Господ? Какво иска от нас? Спот и труд. Спот на челото ще си изкараш прехрана. Това е заповедта от Бога, а не хапчета, с които да лежим. Но те чакат, нали, да им дава хляб така, на аванта. И тогава Исус им каза: аз съм хлябът на живота. Който яде, той хляб няма да огладне. Тогава се запрепираха и казват: как може да ни даде да яде, да яде плътта му? Как е възможно? Защото за това слязох от небето, за да върша моята воля и волята на моя Отец и да върша волята на Отца, който ме е пратил. А волята на Отца беше той да стане храна, да стане агнец Божий, да стане жертвено агне, от което агне ние да ядеме, за да имаме вечен живот. Такава е волята на Отца. Всякой, който види Сина и вярва в Него, да има живот вечен. И аз ще го възкреся в съдния ден. Всякой, който види Сина, може да се отнася за ония, които са Негови съвременици. Мнозина го видяха, но малцина повярваха. Така че трябва и двете условия да се изпълнат. Да видят Сина и да повярват в Сина. Двете условия трябва да бъдат изпълнени, за да имат живот вечен и да бъде възкресен последния ден. И тогава какво казаха юдеите? Започнаха да роптаят. Веднага почват да негодуват. Как така? Слязал от небето. Как така? Те не са видяли от небето да слиза хляб. От небето нищо не са видяли. И ето те го видяха. Дали го виждаха? Той беше пред тях. Повярваха ли му? Не му повярваха. Не му повярваха. Така че някой може да види Исус и във видение да го види, но ако не му повярва, ако не му повярва, отива при фарисеите. Не е ли той Исус, Йосифовия син, чието баща и майка познаваме? Как тогава той казва: слязох от небето? Исус им отговори и рече: не роптайте помежду си. Никой не може да дойде при мене. Запомнете го това. Никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец. Не става на сила. Не става. У пророците е писано: и ще бъдат всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мене. Как?
хората чуват за Исус от Отца. Как чуват? Какво трябва да правим? Тук брат Христо е прав, че трябва да се молим. Той не брат Христо е прав, а апостол Павел казва всички, за всички човеци Господ да ги привлече към себе си. Как може да ги привлече? Той дава сън, той дава видение, той използва обстоятелство, той праща благовестители. И затова казва, жътвата е голяма, а работници малко. Работници малко. Много обичаме българския народ, ама много го обичаме. Ама да занесеме един нов завет, една Библия на някой. Представях изминала година, занесохте ли на някой българин една Библия? Говорихте ли на един българин за Бога? Дадохте ли му един мирен договор? Един мирен договор. Помислете си. Ама само на един ли? Само на един ли? Ама те може да ги хвърлят. Може да ги хвърлят. Ама ти ще му кажеш, аз ще му кажа, друг ще му каже. И той на края на краищата може да се замисли. Господ никого не насилва да повярва. Той само предлага на човека вечен живот. Исус никого не насилва да яде неговото тяло и да пие неговата кръв. Той само предлага своето тяло и своята кръв за спасение на човечеството. И тук има нещо. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мене. Това не значи, че Отец е видял друг някой, освен онзи, който е от Бога. Че Отца е видял друг някой, освен онзи, който е от Бога. Той именно е видял Отца. Ето един стих и сега ще дойдат тук фанатиците и ще кажат, никой никога не е видял Бога. Ама тук пише, че го е видял и че не е един, а всеки, който е от Отца, е видял Бог. Всеки, който е от Отца, той е видял Бог. Истина, истина казвам, който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Бащите ми ядоха мана в пустинята и умраха. А хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живият хляб, слязал от небето. Който яде от този хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. До тук го слушаха. Тогава юдеите се запрепираха помежду си. Как може той да ни даде плътта си да ядем? Как е възможно? А Исус им рече, истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Чуйте ме всички, които проповядвате, че това е опасно учение, че ония, които ядат плътта на Исус и пият кръвта му, са човекояци. Така ни наричат и нас. Човек, били сме човекояци. Като сме яли плътта на Исус, ми сме пили кръвта. Но, ако не пиете кръвта и ако не ядете плътта на Исус, не ще имате живот. Не ще имате. Каквото и да правите. Каквито и символи да пиете, каквито и символи да ядете, няма да имате живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреся в последния ден. Трудно е и затова богослови, професори, академици чудат се как да докажат, как да завъртат нещата, как да изопачат думите на Исус. И да кажат, не може, как така ще му ядеме плътта, как ще му пиеме кръвта? Ми неговата кръв още беше в него. Как така?
А защо? Защо не могат? Защото не са повярвали. Защото те виждат Исус, но не вярват кой е Исус. Те видяха какво направи Исус с Лазар. А не го видяха. Лазар беше мъртъв от 4 дни в гроба. Исус застана пред отвалете камъка. Лазар е! Излез бъл. Какво стана с Лазар? Оживи се. Оживя. Тоест възкръсна. И сега един брат пастир, царство небесно, той почина. Лазар не бил възкресен. Лазар бил само оживен. Оживен бил, а не бил възкресен. Какво стана с Лазар? От 4 дни в гроба. Плътта се разлага. Води, артерии, вени са се разложени. Само една дума. Лазаре, излез вън. Всички органи, системи, сърце, вени, дробове, всичко започва да работи нормално. Но за да работи нормално, в тялото на Лазар са необходими 4-5 литра кръв. Свежа, чиста кръв. Откъде дойде кръвта на Лазар, бе? Пастири, които проповядвате и пишете дебели книги, че не можело Исус да направи виното на кръв. Как можа да направи кръвта на Лазар? Дали е същия? Защо не вярвате? Защото го виждате, но не го вярвате. И си измисляте символи, не знам какво, не знам какво било. При това още той не беше разпаднат, при това още той не беше умрал. Как така? Ами е така. Прави виното на кръв, прави хляба на плът, защото ние не сме повярвали кой е Исус. Ние вярваме, Исус е един добър учител, така както вярват атеистите. Не говоря за вас, нали? Аз вярвам, че вие вярвате. Но ние казваме в символа на вярата, чрез Него, чрез Исус, всичко е станало. И нито едно от това, което е станало, не е станало без Него. Всичко чрез Него стана. Всичко чрез Него стана. Чрез Него беше създаден Адам, Ева, кръвта, плътта. Чрез Него беха създадени световете. Чрез Него се създаваме и ние човеците. Чрез Него зачеват майките. Ако Господ не допусне, ето ние сме свидетели, дали на няколко такива случаи, 0% забременява. 0% забременява. Знаете за кой става дума? За Ели. Дали и нейния Теодор. И когато се ражда Теодор, тя за нас е Теодор на гинеколожката и казва, ето го това дето казваше, че е 0%. Ама как е възможно? Стана възможно. За Бог не е възможно, няма. Възможно е. Защо? Защото от Него зависи. Той е живота. Той дава живота. Исус дава живота. Без Него нищо не може да стане. Нищо! Нищо не може да стане без Него. И така Той може да направи хляба на храна и виното на кръв. Който яде моята плът и пие моята кръв, препътва в мене и аз в него. Както мене е пратил живия Отец и аз живея чрез Отца, тъй който мене яде, ще живее чрез мене. Този е хлябът слязъл от небето. Не както бащите ви ядоха манна и умраха. Който яде от това хляб, ще живее до века. Ще живее до века. И тук се изпъваме и казваме как така до века. Нали? Но тук става въпрос за живота, който наистина е до века. И затова ония, които се съмняват и се страхуват да ядат от
плътта на Исус и да пият от кръвта на Исус, да знаем, че без тая кръв и тая плът ние не можем да станем Негови брата и сестри. Не можем. Неговата кръв трябва да потече в нашите вени и нашите артерии. И тогава какво става с нас? Ставаме Неговите по-малки братя. По-малки братя. И, както Той казва, Той ще ни възкреси в последния ден. Това говори Исус в синагогата, която получаваше в Капернаум. Тогава мнозина от учениците му, като чуха това, казаха: тежки са тия думи. Кой може да ги слуша? Но Исус, като знаеше в себе си, че учениците му роптаят против това, рече: това ли ви съблазнява? Ами ако видите Сина човечески да възлиза там, дето е бил попреди, ако видите това, което Той е бил преди сътворението на света, защото аз вярвам, че Той е същия, който в пустинята водеше израелтяните като огнен стол. Той е същия, който през деня беше като облак над тях. Той е същия. Той е същия, когато ние се събираме тук и усещаме Неговото помазание и Неговото присъствие, когато отиваше при дъщерята на Яир, една жена, която от 12 години страдаше от кръвотечение и се казва: ако само се докосна до дрехата му, до дрехата му да се докосна. И когато се докосна до дрехата, усети, че кръвта секна, спря, спря. Какво вярваше тая жена? Тя вярваше, че Той носи живота, че зад тази дреха е живота. И тя се докосна и какво стана? И оздравя. А Исус попита: кой се докосна до мене? Апостол. Наставниче, хората се тълпят върху тебе. Как питаш кой се докосна? Не, някой се докосна до мене. Това иска Господ. Да се докоснем до Него. До Него. Не до този, до онзи, до тази, до онази. До Него да се докосне. Или поне да се молим и Той да ни докосне. Духът е, който животвори, плътта нищо не ползва. Плътта носи духа, носи душата. Порама ли късто тя обречена, плътта ще се върне в земя. Но душата остава. Думите, що ви говоря, са дух и живот. Те не са случайни думи. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреся в съдния ден. В тия думи има дух и живот. Това не са случайни думи. И не случайно маса професори, пастири, учители ги отвърлят. Затова ги отвърлят. И вие питате къде е Антихриста? Ами там е Антихриста. Всеки, който отвърля тия думи на Исус, е Антихрист. Защото Той не иска хората да пият и да ядат от Неговото тяло и от Неговата кръв. Не искат тия думи на вечен живот да влезнат в Него. Защото точно в тия думи, който яде моята плът и пие моята кръв, има дух и живот. И тоя дух преосъществява виното в кръв. Преосъществява хляба в плът. Духа прави всичко това. Но има от вас някои, които не вярват, защото Исус отначало знаеше кои са невярващи. И знаеше и кой ще го предаде. И рече: за това ви казах, че никой не може да дойде при мене,
ако му не бъде дадено от моя отец. Затова ви казах, защото Исус знаеше, че има хора, които не вярват. Те ходят на църква, но ходят като на театър, ходят там на църква като на концерт, на махала, да се видят и така нататък. Но те не вярват на думите на Исус. И има такива хора, които отец не ги е привлекал. Те са пратени от Държавна сигурност или от някаква друга организация да отидат на църква, да предават християните, да се занимават с клюки и с клевети, да осъждат хората. И сега не мога да не го кажа. Гледам по телевизията, ръкомаха един пастир, проповядва някаква конференция, вика ръкомаха. И накрая, ха! Да съм отишъл да се изповядам, вика на свещеник, че той свещеник е по-грешен от мене. И по-като е по-грешен от тебе, пастир. Какво като е по-грешен от тебе? Той е пастир, вярва ли на Божието Слово? Изповядвайте един друг му греховете си и молете се един за друг, за да се изцелите. Не ги вярва. Той иска свещеника да бъде светец, по-свят от него. И тогава може да му се изповяда. Кой казва тия думи? Изповядвайте един други му греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Кой ги казва? Казва ги Божия Дух, чрез апостол Яков. Е, като ги отвърляме, тогава какво правим? В кого вярваме? Вярваме на модерното учение. Няма нужда да си стоя да ми вижда. Бог ги знае. Разбира се, че ги знае. Той ги знае, ама иска да се засрамим има. В това време мнозина от учениците му се върнаха назад и вече не ходеха с него. Голяма част от 70-те ученици казаха, тежко е това учение. Тежко е това учение. А Исус се обърна към 12-те, да не искате и вие да си отидете. А Симон Петър му говори, Господи, при кого да отидем? Ти имаш думи на вечен живот. Тези думи на вечен живот вече са в сърцето на апостол Петър. И ние повярвахме. Повярвахме. И не само повярвахме, но и познахме, че ти си Христос, Синът на живия Бог. Не можем да познаем, че Исус е Син на живия Бог, ако не повярваме. Ако не повярваме, не може да познаем, че Той е Христос. И затова мнозина хора, мнозина го приемат. Те карат, казват, че Исус е велик учител. Корана е писано за Исус, макар че някои писатели казват, не, Той е друг Исус. Па не е друг Исус, бе същия. Сина на Мариам. Сина на Мария. Ама там е написано Иса. Но той е Иса, ама той е Исус. На еврейски Исус ли? Йешуа. Йешуа. На английски как е? Джизът. Същия ли? Същия ли? Същия. Същия, защото на арабски е Иса, а не е Исус. Пише за него, но не го приемат като такъв, който в тая шеста глава на Йоанна е описан. Че той е хлябът, който слиза от небето. Че той е живия хляб. Че който яде неговото тяло и пие неговата кръв, има живот вечен и ще бъде възкресен. Макар че там пишат, че той Иса
ще съди живи и мъртви. Той ще бъде съдята. Така е. Той ще бъде съдята. Нали, и други казват, да, той е велик учител. Ама вярвате ли, че той е възкръснал? О, не, това е легенда. И те ползват такава вяра. И те ползват. Исус им отговори, не аз ли избрах 12-те, но за съжаление един от тях е дявол. Един от тях е дявол. Говореше за Юда Сигуров Искариотски, нали аз съм ви казвал това, че може да е предание, чел съм го някъде, че апостолите имал такова предание. Исус, когато събрал 11-те, те казали, тук има един учен, кадърен, способен, вземи го и него. Той е, ще бъде касиер, нали, ще държи парите и така. Исус отговорил, аз знам кога съм избрал, но за да се избъдне писанието, ще ми послуша. И ги послушал, за да вземе Юда Искариотски за свой ученик. И така, тази вечер ние ще ядеме Христовото тяло и ще пием Христовата кръв. Ако ви се вижда това тежко учение, можете да не участвате. Но аз ви казвам, че точно дяволът иска да не участвате. Той иска да не участвате. Той иска да не ядеме неговото тяло, той иска да не пиеме неговото тяло. Това е желанието на дявола. И ще ни създаде някакви пречки, трябва да пия едно хапче и нали, според някои учители, преди да вземеш причастието, трябва да пиеш вода. И сега какво да направя? Сутринта пих малко вода и едно хапче. Взимай, не се притеснявай. Тайната вечера беше извършена, вечерата, която Исус благослови и извърши, стана след вечера. След като апостолите беха яли. Сега по-добре да бъдем пост този ден. По-добре, не е по-добре, но е желателно. Този ден, дали един път на една господна вечера, Господ ми проговори и казва, поне да бяха измили телата си с чиста вода. И там една сестра стана и казва, еми не може да се избиеме преди господа вечера, защото сме на работа. Там нямаме баня в предприятието, ще намерите начин, ще поискаш един ден отпуска. Я, да ми прости, той брата ме казва, аз не мога да дойда, защото нали, трябва да плащам 15 лева там. Нали, за какво беше? За пътни. Това е твой проблем. Кръвта на Исус колко струва? Колко струва кръвта на Исус? Колко струва тялото на Исус? Това, което можем да направим, да си помириме, с братята и сестрите, да се помириме с родините, да простиме от сърце на всички, които са ни клели, които са ни обиждали, които са ни ограбвали, но от сърце. И на ния вторник се помолих, Господи, как виждаш омразата? Как виждаш омразата в сърцата на християните, в нашите сърца? И изведнъж пред мен видях едно труп на едно разлагащо се куче. Така се гнуся от омразата. Така се гнуся от омразата. И така нека ние да си помислим сега.
имаме ли човек, който да мрази? Човек, който да ни е предавал, който да ни е ограбил, който да ни е изхитрил, който да ни е наранил, да ни е оскърбил. Мразим ли го? В нашата душа има мърша. Ние трябва да се очистим от тази мърша. Господи, аз го прощавам, моля ти и ти да го простиш. Аз и прощавам, моля ти и ти да и простиш. Понякога е много трудно. Кога е трудно? Когато ние си мислиме, че сме прави, а ни обвиняват за нещо, което нали, не сме виновни. А Исус не го ли обвиниха, без да е виновен? Не го ли обвиниха Него за толкова неща? Чуваш ли за колко неща те обвиняват? Какво ще кажеш? Какво? А Той какво правиш? Мълчеше. Не се оправдаваш. Мълчеше. Така че, ако ни обвиняват за нещо, което сме били прави, аз съм ви разказал, но за тия, които не са чули, имаше един човек, който аз бях на около 10 години, отивах към реката за риба, бе голям рибар, с ръце ловех риба. И този човек ми извика, вика, Петре, ела да ти питам нещо. И аз ми кажи, че чу Димитре. И той каза, ти защо си бил моя син Иван? И докато да кажа, не съм го бил, ударя ми един песник тук и ми разбиза. Неговия син не съм го пипнал с пръст. Никога през живота си. И не можех да му проста. И се молех за този Димитър, Господи, моля ти се, отивам при него, за да му кажа, че аз никога не съм бил неговия син. Не мога да му проста. Ти казваш, прощавай, ама как да му проста, като аз не съм го докоснал с пръста? А баща му ме удари ми и разбиза ми. Отидах при него, наканих се, още купувам картофи за себе. Викам, аз съм дошъл по друга работа. Помниш ли, когато бях дете и ти ме удари ми и разби зъбите? С пръст не съм докоснал твоя син. Извикай го. Защото ти вече си на 80 години, утре ще застанеш пред Божия съд и Бог ще те попита. Ти защо удари това дете? Защо удари това дете? А той събра цялата рода. Елате тук, бе! Елате да ми кажа нещо. Е, той, вика, Петър, беше бил, вика, Войчови и аз като му ударах един песник и му разбих за мен. Отидах при сина му, викам, Иване, ела сега с мене, кажи на баща ти, че никога не съм се докоснал до теб, никога не съм ти ударил. Ха, ще се занимаваме с детски работи. И да, с детски работи. Господи, какво да правя? Искам да му проста, но това е несправедливо. Да бие едно дете, което не е докоснало, но Господ ми отговори. А ти, Георги Челъков, били го? Били. А Неро Кацаров, били го? Били. А техните бащи биха ли те? Не. Не са ми били. Е, на Иван баща му те наби заради тях. И знаете ли какво стана? Веднага му простих. Прав ли съм? Да. Какво съм прав? Кой от нас може да каже, аз съм невинен? Аз съм невинен. Ако Господ ни разтвори кирливите ризи, както казва народа, ще видиме колко сме невинни. Колко сме невинни. Дали тия неща, които са ни направили на нас, ние не сме ги правили 5 пъти повече на другите. Защото като правим нещо е
зло на некој, то се връща по друг начин върху нас. Затова сега е време, брати и сестри, да си простиме. Ако има некој нещо против мене, да стане и да каже: брат Петре, аз съм против тебе, аз не съм съгласен с тебе, това и това не го приемам, това е твой проблем, но аз съм задължен да говоря истината по Божието Слово, доколкото ми е дал Господ, да се държа за Словото Божие, да изпълна Неговата заповед, излез и говори за мен. Защо аз да говоря, Господи? Защо аз да говоря? Нека говори сестра ми, нека говори пастир еди кой си, нека говори Гошо еди кой си от Баптистската църква. Аз не искам да говоря. Ти! Ти излиза и ти говори. Защо аз, Господи? Защото ти добре ме познаваш. Аз мисля, че не го познавам добре. Ама той каза, че аз го познавам добре. Че го познавам добре. Такъв какъвто е. Такъв какъвто той казва. Това е моята кръв. Това е моето тяло. Без никакви коментари. Това е истина. Творецът на Вселената казва: това е моето тяло. И ти, човече, казва: не, не, това не е негото, това е символ. Това не може да бъде. Е, това вяра ли му викате ви? На това вяра ли му викате, когато той казва, че това е неговото тяло? Той казва, че това е неговото кръв. И така, брати и сестри, простете ми, брат Христо, прощавай, че малко повиших тон към теб за този стих. Нали, ти цитираш верен стих, но не можем да правим от един стих учени. Не може от един стих да правим учени. Има и други стихове, които казват какво трябва да правим. Един еретик, като го посъветваш един, два пъти и три пъти, отстрани се от него и не се занимай с него. А антихрист не го пуска и в къщата си и не яш хляб с него. Камо ли да се молиш за него? Не яш хляб с него. Когато той хули Христовата майка, когато той хули Господ Исус Христос, не го пуска и в къщата си. Затова за някои хора няма да се моли. За тия хора, които говорят против майката на Исус, няма да се моля. Само казвам, предавам ги в ръцете на Господ Исус Христос. Той да се занимава с тях. Добре, кажи, брат Христо. Брат Петър, прощавай и ти, защото моето разбиране за този стих е според вярата, която Господ ми е дал. Така че не искам да те дразна, не искам да спомня, защото ти имаш такава вяра, която аз нямам. Така го разбирам, така спираме. Моля те, прости ви. Прощавам сега, ти прощавай, брат ми. Значи, да може да участваме как с достоинство на Господ Исус Христос. Сега, брата, ти си имал сън, няма да го повтаряме сега тук. Брат Петър е имал сън за мене и брат Панчо, няма да каза да пощо, това е дълга и широка. Само моя брат Панчо да ми прости, каквото аз съм му дал повод да има разправи между мен и него и между това да внася смут и разправи в църквата. Господ да ни прости. Аз отдавна съм ти простил и въобще не искам да се занимавам с никакви такива препирни и каквото и да било. Дори нещо да кажеш, си премълчавам. Няма смисъл. По-добре е с тишина, кротост и спокойствие да се разберем, отколкото с караните. Добре. Какво става, не знам. Как става, не знам. Много вярвам. Много вярвам, че е така. Освен това, нали, имах видение, казвал съм го, когато Куличев, пастир Димитър Куличев, държеше чашата с виното, нали, аз видях една струйка кръв от небето, че се влива в чашата. Или както казва Мартин Лютер,
нали, всички протестанти казват, че са лютерани, нали, те са потомци на Лютер. Заедно с това вино ние пиеме Христовата кръв. Заедно с този хляб ние ядеме Христовото тяло. Нали, той го изповяда и го вярва. Защо? Защото Исус не може да лъже. Иначе излиза, че Исус лъже. Това е моето тяло. И затова, когато се молим, как става, не знам. Много вярвам. И затова ви казвам, винаги той е пример с мъртвия Лазар. Как стана, че в изгнилите артерии и вени на Лазар потече пресна кръв. Как стана? Ами той е Бог. Той е Бог. За него има ли нещо трудно да направи кръв, да направи артерии, вени, бъбреци, нови бъбреци? Как става така? Не знам. Вярвам, че Господ върши чудеса. Аз съм свидетел на две сестри. Едната е сестра Кети, другата е сестра Здравка, за които доктор Кръстева каза за Здравка. Цялата нервна система на сестра Здравка е мъртва. Има много мъртви мозъчни клетки. Медицината не може да възкрасява мозъчни и нервни клетки. А тук, при Здравка, е регенерирала цялата нервна система. Станала е регенерация. Кой извърши тая регенерация? И аз се попитам, доктор Кръстева, вие вярвате ли Бога? Ми да, вярвам. А имате ли Евангелие? Имам. А в Евангелието чела ли сте за мъртвия Лазар? Ами да, знам за мъртвия Лазар. А медицината как ще обясни? Тялото на Лазар смърдеше. Тялото на Лазар, кръвта беше станала на вода. Нямаше кръв. И Лазар каза, Лазаре! И Лазар се събуди. Как се регенерираха всички клетки в тялото на Лазар? Е, да, той е Бог. Е, ми също той със Здравка. Също той със Здравка. За съжаление, Здравка отива преди архимандрит и казва така и така, Петър Валев идва дома у нас, аз умирах. Лекарите беха казали 4 дни ти остават живот. Поред те знаят, нали, защото лицето придобива маскообразен вид и не може да мърда, не може да яде, не може да мига. Нали, това е края. И вика, той се помоли и сутринта аз бех жива и здрава. И този, нали, уважаван от мен архимандрит, който е написал доста книги, много неща. Този човек е много опасен. Този Петър Велев, да не го пускате в къщата си. Нито да го поздравявате. И те ме срещат с дъщерите си и казват, какво да правим? Няма да ме боли. Ако не ме поздравявате, мен няма да ме боли. Не се притеснявайте, покорете се на вашия изповедник. А не може да не те поздравя. Ние ще те поздравяваме, па на него няма да му казвам. И така, това е един случай, когато регенерираха мозъчните и нервни клетки. Другия случай беше сестра Кети. Пълна парализация. Не може да говори. Не може да мърдне. Пълна парализация. Нито можеш да говориш с нея, нито можеш да нещо да й кажеш. Лежи труп. Само се молихме за нея. С брат Сечо. След два дни сестра Кети е на църква. Косио Бранков е на Абона. Както говориш, извърши. А! Ама тук виждам една жена, за която казва, че вече умира.
Сестра Кети, какво стана? А ви стана, ето ви. Господ ми цели. Как Господ мъртвите мозъчни клетки също цялата никаква мърдане, ни на крака, ни на ръка, ни на пръст. 40 дни я лекуват в Пирогов, но тя чува. Слуха е запазен. Нищо повече не можем да направим. Да я изпишем, да си умре вкъщи. И те изписват, и тя лежи вкъщи. А аз не го направим. Брат Цецо ли? Кой го направи? Кой? Той, който казва, аз съм живота. Аз съм живота. В него е живот. Той го направи. В неговото име. Само се помолих. Нали, казвал съм, той съм го описал, този случай с сестра Кети. Сутринта тя се събужда съвършено здраво. Вечерта се помолих ми към 9 часа, сутринта се събужда съвършено здраво. И казвам, трябва да стана, трябва да отида, трябва да кажа на некои. Скача от леглото, излиза навънка, отива в градината, живееше в Орландовци там. И в градината вижда медицинската сестра от Пирогов. И вика я там на име, тя се обръща и медицинската сестра казва: а? Какво става? Какво е станало? Викам, не бой се, не бой се, не е душата ми. Жива и здрава съм. Господ ми цели. Първият човек казва, на който благовества. Кой го направи? Той. Исус. Той. И затова сега. Се разчитайте на мене, бе, брати. Не ме търпайте на само там. Моля ви се, нека да се научим и наред. Преди да почнем да идваме тук, да заставаме, да се молим, не да се разправяме, не ме пресрещайте там, оставите, не ме занимавайте, дай това да ти кажа, това да ти кажа, дай сега там някаква тухалка, някаква печка, абе не ме занимавайте с тия работа. Също и след службата. Ако има някакъв тежко състояние, за който да се помолим, да се молим преди. Но сега аз ви казвам, че това, което вие ще направите, повярвате от сърце и ядете кръв, тялото на Исус и пиете на кръвта на Исус, е повече от много молитви. Ако вие го приемете, той да влезе във вас, вашето сърце, той ще изцери и крака ви, и главата ви, и сърцето ви, ще изцери всичко във вас. Ако от сърце го приемем, то е повече от помазани. И трябва да спрем с тия помазваници на разни салфетки. Това не е, това е подценяване на Божията молитва. На разни салфетки и после ги запърляте некъде и си давате сметка какво правите. Моля ви се, ще помазвам само дрехи, които дрехи, след като бъдат употребени, можете да ги изберете и пак да ги употребявате. Без да се притесняват, че са помазани. Спираме да се на хартийки, да помазваме хартийки. Не е библейско, не пише Библията такова нещо. Да се помолим на една салфетка. Моля ви се, стига с тия салфетки. Защото чувствам, че грешим и оскърбяваме Бог, и оскърбяваме святия. Като искате върху дрехи да се молим, ще се молим. Чуха и си отидаха тия, дето беха с салфетките. Няма, трябва да се научим наред. Трябва да се научим наред. Това е анархия. И затова и моля, благодаря на брат Панчо това, което каза, не искам да споря, не искам да се препирам, защото дали, няма да казвам какъв сън съм сънувал, но тия препирни стават
раздори, бъркоти, цялата църква тръгва да застава на страната на единия, застава на страната на другия и знаете ли какво става? Долу, в ада. Красъци и викове, радостни красъци. На Солонска там се препират. Успяхме да ги скараме. Успяхме. Дяволите се радват. Такова е съновидението. Че след едни препирни, дяволите се радват. Ами, добре. Има ли някой, който да прослави Бога? Но искам да ви кажа. Прославяте Бога, не себе си. Аз така направих, аз благодарение на мене, благодарение на мене, нали, аз получих и царение. Моля ви се, прославяйте Бога, кажи. Кажи. Роси. Искам да благодаря на Бога. Сина ми вече една година не ходи на такива хазартни игри, не играе и не пуши цигари. Една година направи. Слава Богу! Слава Богу! Бога, благодаря на Бога и на молитвите на Бога. Слава на Бога! А, Динке? Аз също искам да благодаря на нашия Бог. Внуците ми са в чужбина. Пристигнаха благополучно живи и здрави. Благодаря му. И да се върнат живи и здрави по домовете си, да се помолим. Благодаря на Бога. Амин. Друг? Може да има някой нещо против прочетеното слово. Ели, нещо въпроси към прочетеното слово. Това как? Кажи, брат. Пак и пак да благодарим на Бога за изобилието на плодове и зеленчуци. Не всяка да има. А не чувам никой да каже благодарим ти Господи за това, че грешим непрекъснато да ти ни благославиш. И малко започнаха да намаляват цените, нали? Да. На плодовете и зеленчуци. Благодариме на Бога. А, кажи, Лора. Аз искам да благодаря на Бога за това, дето ми е помагало. Много пъти ме е изцелявало от нелечими неща. Благодаря на Бога, че ме изцелява, че се грижа. Слава на Бога. Благодарим на Бога. Слава на Бога. Добре. Ще се молим и за тия братя, които са в този списък, и за всички други. Има един голям списък. Има и бележки тук, за които ще се помолим. Да се молим и за покаянието и изцелението на моята поплод сестра Цветанка от сестра Верка. Молим се за Цветанка, за спасение и покаяние. Това е което най-много може да направите на брат си, на сестра си, на дъщеря си, на майка си, на дядо си. Да се молиме усърдно да се покаят, да повярват, защото отидат и си без Бога, след това става нещо, което не е. Брати и сестри, молете се за Андрей от Испания, който е в тежко състояние, ще му правят операция на червата, ваша сестра. Андрей, който се намира в Испания, да бъде операцията сполучлива. Брата и сестри, молете се за децата Огнян и Петър. Господ да ги помилва и пази. Също и за Люба и сестра Серафима, Господ да ги оздрави. Благодаря ви от сестра Мария. Братя и сестри, изминаха близо 2 месеца, откакто не съм посещавала църквата. Не бях добре, а и сега все още напълно не съм. Всичките тези страдания ми дойдоха от лекарствата, които взимам. И дойдоха тези страшни реакции. От месец март все съм с ниско кръвно. По 2-3 пъти в месеца ми става лошо. Силно главоболие. Ниско кръвно смущение в очите, когато съм легнала и около 20-30 минути ми минава. Започнах да отичам и краката ми с
пареща болка, умора. Но последният път, вечерта към 9 часа ми стана много зле. Полегнах си и с молитвичка към Бога да ми помогне. След 2 часа всичко отмина, бях много добре. На следващия ден посетих лекарка, намали лекарствата на половина. За краката повече движение, хладни компреси и еластични чорапи по време на отток. Кръвното ми си по-добре, вече не е падало под 100, не ми е ставало лошо. Много време беше 90 на 50. Краката също започнаха да се подобряват. Цвета се нормализира. И от 3 дни стана отока спадна. При цялото това време съм била с вас. Не съм пропускала прекрасните проповеди. Благодаря и на брат Т. Патриков, Тодор Патриков, за прекрасната молитва. Благодаря и на вас, братя и сестри, че се молите за мен. Бог да ви благослови. Благодаря и на моя Бог Исус Христос, че не ме остави и ми помогна. Подобрих се и ето, че съм тук след вас. Ваша сестра Лиляна. Къде си, сестро? Ето я. Бог да те благослови. Ами, лекарите, кой ми питаше вчера, да отида ли на лекар? А викам, какво ще стане като отидеш на лекар? Ще ти изпиша лекарства и ще почне да глуташ. Те бешир. Аз не съм против лекарствата, но някой път помагат. Една сестра пита, много ми боли кръста, да отида ли на лекар? Иди. Лекар е дал някакво лекарство за обезболяване, за стомах си взима, аз не го знам. Изпих ми едно хапче и гърба ми мина. Еми ето и лекарите помагат. Едно хапче. Ама да не се тровиме с много хапчета. Защото многото хапчета стигат до натрупване на какво беше там. Холестерол ли? Лошия холестерол. Йоанна се моли за дете. Господ да я благослови. За пълно изцеление на щитовидната жлеза на Виолета и Даниела. За покаяние на очите на Борис и Боян. За покаяние на моите синове, грешка Борис и Йоан от Весела. За изцеление на Весела от младост има разсейки, мирен договор на грешника с небето, изповядване на аборти и изневяри. И тогава ще бъде изцелена. Нема да стане тук да се молим и денем и нощем. А рак има смърт и грехове. И изповядване жените, това и са греховете. Аборти и изневяра с семейни мъже. Оскверняване на семейно огнище. Разберете го това. Маса хора, ето сега брат Юлян ми даде едно свидетелство на една колумбийка, да знаете жените какво става в небето. Когато един човек се зачева, в зачеването участва Бог, всемогъщия Бог. И когато едно ембрионче се убие, се убива една душа. Това е най-големия грех на жените. А същия този грех е и на мъжете, които казва махай го. Махай го. Разберете го това. Какво толкова? Извинявайте, но пред мене се изповядат някои. Абортирах. Викам, а то е едно ембрионче. Викам, брат Петър е едно ембрионче. А това е душа, бе. Това е жива душа. Жива душа. Убийство. И затова, кайте се, викайте, има мирен договор. Господи, извърших убийство. Кво? Абортирах. И той ще помила. Обаче, ако се таиш, ако лъжеш, ако криеш, ще се събудиш в ада. Това е истината. Това е истината, не се заблуждавайте. Сега, моля ви се, пуснаха ви
Идваха при мене брата и сестри, един проповедник казва, всичко е платено. Исус плати всичките грехове на целия свят. Платено е, брати и сестри. Сядаш на трапезата, сметката е платена, ядеш и пиеш и не се притеснявай. Платено, ако го изповядаш. Платено е, ако го оставиш. Ако не го оставиш, ще се събудиш в ада. Колкото и велик да си пастир, проповедник, епископ, патриарх, какъв ще да си. Затова, доколкото си спомни патриарх Максим, малко преди да умре, отиде некъде в някакъв манастир, ако не се лъжа в Троянския, за да се изповяда. Патриарх Максим отиде да се изповяда. И сега този да слушам. Аз съжалявам, че ги пуска Белев. Ха! Ще да се изповядам на един свещеник. Да той е по-грешен от мене ви. Колко той е по-грешен? Как разбра? Има ли значение? Пастир Чо казва. Представи си, че седиме на брега на едно езеро. Аз имам голям камък, а ти имаш едно камъче. Айде, представи си, че ги хвърляме в езерото. Какво ще стане? Еми, ще са бурнат и ще паднат в езерото. Има ли разлика между малки и големи? Има. Големият е по-голем шум, а другия е по-малък. Ама и двата вика ще отидат на дъното. Така и твой малък грех и моят голем грех ще ни прати в ада. Ако ние не го изповядам, ако пастирът ти си криеш греха, малкият грех и не смееш да го изповядаш пред големите грехове на свещеника или на някой друг брат, защото той е голем грешник, ще отидеш в ада. С малкият си грех ще се бъдеш в ада. Ама ние не си изповядаме грехове. Това е ваш проблем. Вие нарушавате Божието слово. Съжалявам, трябва да го кажа, ма ти ги съдиш и ги съда. Сънувах сън, иди във втора 50-та църква и кажи, няколко години се молите да дам дарба на изцеление на вашия пастир. Такава дарба няма да му дам. Няма да му дам. От тогава минаха 40 години, сигурно 3-40 години. Бог не му даде такава дарба, той си отиде без тая дарба. Но ако искате да оздравявате, изповядвайте греховете си един на друг и молете се един за друг и аз ще ви изцелявам. И аз отидах и му казах. И той каза, брат Петре, ние не сме православни, за да си изповядаме греховете. Ние не си изповядаме, ние сме протестанти. Ние сме евангелски християни и не си изповядваме греховете. Абе, брате, абе, апостол Яков да не би да е бил протестант. Той православен ли е бил? Той е написал, изповядайте един и други му греховете си. Ама това не е апостол Яков. Това е Божия дух, който говори, е говорил на апостол Яков. И той е същия дух, говори на мен. Изповядайте един друг. Не. Ние, не, църквата не прави грех, като се моли за дарба и изцеление да се даде на пастир. Църквата не прави грех. Добре. Тогава аз си отидах и през нощта чух глас. За тия думи го свалям от амбон. За тия думи, които каза пастира, го свалям от амбон. Отидох си на село. Срещам брат Борис, а ще пътуваме заедно, викам до София, си говориме за Божите. Ти ли бе, ти си казал, че баджанака ще го свалят, Господ ще го свали от амбон. Брате, ако аз съм казал, може да стане, може и да не стане. Но ако Бог е казал, сигурно ще стане, няма да стане. И стана, стана. Бог го свали от амбон. И дълго. Време след това не беше на Бог. Заради това, че ние не си изповядаме греховете. Ако некой наруши една от най-малките заповеди и така учи човеците, малък ще се нарече в небесното царство. Това е една от най-малките заповеди. Сгрешиш да отидеш на
доверение си, приятелника, а бе днеска направих еди какво си, тай да се помолим и Бог да ми прости. И така, изповядайте греховете си едни за други, ако искате да се изцелите. Продължаваме натам. За изцелението на Верка има злокачествен рак на стомаха. Верка да изповяда греховете си. Да каже на пастира, свещеника, на най-близкия си, колко аборти е имала Верка и с колко мъже е прелюбодействала. И ще живее. Ако я е срам, ще умре. Това е истина. Ако я е срам и крие греховете си, няма да получи изцеление. Майка ми Ирена почина, подкрепете ме в молитва за утеха Боряна. Боряна, я знаем и коя е тая Ирена. Мила събота се молихме и аз се чувствам добре. Да се помолите за пълното ми изцеление Валя от Ямбол. Сестра Валя от Ямбол се е почувствала по-добре, сега пак ще се молим. Имам болки в краката и дух на... Имам болки в краката и е дух на покаяни. Динка, Динка, ти ли си го писа? Не, е друга Динка. Не е ясно. Какво значи? Имам болки в краката, ще се молим за това. И да се молим Бог да й даде дух на покаяни. За изцелението на Красимир от злокачествен рак и мултиплена склероза, сестра Инка. Красимир. За покаянието на Александър и Станислав и техните семейства, да се молим за Афред от Германия. Добре ли е? Имаш ли информация? Да. Добре. Слава на Бога. Да се молим за Кристина и сестра Розалия. Бог да я благослови и да я изцели Криси. За Мариан от Велико Търново, за Кънчо, майка му и брат му, за Кирил, Елена, Владимир и Кирил, за Петя и изцеление на коляното и окото, за Мариола, Димитър и Иван, за Наско, Деси и Михаил в Германия, за Иванка и Ради в Гърция и за браточет му и за брат му Таню, за Валери, за Методи и дъщерите му в САЩ, за Нина, Иван, Кирил и Хара и децата им, за свещеник Димитър, Станка, Кирил в САЩ, за сестра Мария Штурм и децата им, за брат Никола и Русица, снаха, снахи, синове и внуци, за Хавина, баща и майки, баби и дяди, за сестра ми Ана, Тодор и Кери. Сестра ми Ана, знаете, е паднала, пукнала си е там тазобедърна става, сложих и някаква пластинка, много скъпа пластинка, 4000 лева струва тая пластинка. Може да си правите сметка, пази Боже, да ни пази Господ, да не падаме и да ни слагат такива пластинки, откъде ще взимаме толкова пари. Господ да я благослови, тя пита, ако може, срещу заплащане, нали, някоя сестра да минава 2 часа на ден, 2-3 часа на ден, срещу заплащане, да може, нали, там да й пазарува или нещо изготви, ако има такава сестра, да се обади, да се разберем. Аз говорих с Мара Пашова, но тя сега не може, нейната дъщеря е тук. Хора там може да си съгласи. За сестра Васка и сродници в Гърция, за сестра Имела за изцерени, за Роси Ганева и Елия за щитовидна жлеза, също се молим и за Елия за изцерение на краката и на кръста, за сестра Зинка и нейните внуци Димитър Божидар. Оженили се Божидар? Не, не още. О, не още.
Но на път са, ако е рекла Господ. Павел от Ямбол, проблеми с нервите. Петър, Емира и Ростислав. За брат Мирослав. Има една трешка, ще се молим. Тодор, тук ли е брат Тодор? Добре, ще се молим. За Боряна. За Ирена, пълна от рак. За възстановяването напълно на брат Илия Миланов. За Галавина от Стара Загора, за Денис от Стара Загора, 19 годишен, Цветан, 14, Детелина, 9 години. За Богдан Волков да се върне при баща си, баща му предлага да се молим. Веско и баща му Илия има проблем с простатата. Сестра Кичка от Хасково, депресия. Брат Павел и Теодора. Хилда, Йосиф, Зилма. Грета от Израел, Росица, сестра Йонка и Ангел, сестра Йонка да се молим, тя иска да се свържи с вярваща сестра, да има вярваща приятелка. Сестра Юли от Плевен, сестра Верка, вече казахме и за сестра и Цветанка, сестра Маргарита от Плевен, Петка, тещеря и внуци от Добрич, сестра Здравка, слух, зрение, Кръста, тещеря и Яна и децата и семейството, Жоро и семейството, Кристина и Емилия от шизофрения, Темирушки и Николай са техни родители, Евгени, Павлина и Росен, Ценка, Васил, Антуанет, Тиво, Цветелина и чадата им, Димчо, Гергана, Валя, Димитър, Красимир, неделени целия им дом. Норчето за съвършено и целение предстои изследване. Резултата да бъде добър и нормализиране на желязото. Брат Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата му. Николай за задумяване. Сестра Мария, Зарко, Емилия, Радослав за освобождение, Танталей, Теменушки и Христос за благословение и церение, Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела и Кристиан за и церение, сестра Мария, Тервел и Йорданка, сестра Йоанна и Кирил, сестра Ценка и Емил, децата и внуците им, сестра Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера, брат Светлин, дом, чада и родители. Бойка, дъщери, зетове и внуци. Брат Тодор и дъщеря му. Сестра Паришка за защита. Мартин за защита и утвърждаване в вярата. Екатерина за изцеление. И женитба. И Диан за изцеление в Германия. Емилия, рак на червата и гениталите. За Димитър, опериране да бъде по-добре. Един брат се обади от Англия, да се молим и за него, само че тук не го, от другия списък го имах, какво стана. Знам, че баща му се казваше Аспарук. Този човек се обади от Германия, така е станало с него, че той е потръгнал там много бизнеса, ще получи някаква огромна сума. Иска да се молиме. Ако някой има откровение, в какво да вложи тия пари. Той каза, че от тия пари, от тая сума, ще даде, ще раздаде на църквите в Англия, на бедните, на сиромасите, за напечатване на мирни договори на английски език. Сега той каза, че в интернет го няма на английски, обаче аз питах брат Иво, брат Иво каза, че го има в интернет на английски, пък той, понеже живее в Англия, не е много голяма. Брошурката може да я преведе на английски.
но иска да се молим и, понеже очаква голяма сума, Господ да му открие, освен че ще напечати мирни договори и Библии, да раздаде, да инвестира в нещо, което е по Божията воля. Сега има много предложения, човешки умувания, но той пита, ако има някои откровения. Но трябва да внимава с това откровение. Разбира се, и той трябва да го прецени това откровение. Дали? Не само да го прецени, а да се моли да се потвърди. Защото на някой човек може да му харесва това. Дали? На мен ми харесва да направя едно сиропиталище за сираци. Но сираци, които са починали биологичните им родители. Не такива сираци, дето баща му и майка му са живи. Той се води сирак, майка му получава пари от държавата за сирак, баща му ги пие и така. Нали? Това не са сираци. Сираци, които наистина са загубили родителите. Да направи такъв. Но това е така мое виждане. Но той иска Бог да му открие. И ако Бог открие на някой от вас, да не се притеснява да го каже, а пък той ще прецени. Добре. Сестра Мария. Искам да предложа да се помолим за сестра Краси. Краси, да. От известно време я няма, телефона не се вдига, това е свободно. Аз се обадих на племеницата и тя, да, добре. И вече три дена телефона на прекъсната ми дава заето нейния телефон на племеницата. Господ да е... Какво става, нищо не знам. Мило за Краси, мило за Краси. Кирчо ходи, обажда се. Да. Нямаме никаква представа какво става с нея. Нека да се помолим Бог жив. Добре. Освен това, ако видите, че някой до вас го няма, казвайте, да се молим. Сестра, да. Гергин не съм го виждал. За кой? Гергин. Не, за тебе. Гергин беше тук. Сестра Елена, прослави Бога, моли за пълно изцеление на краката. Сестра Павлина, другата сестра София, те са възрастни сестри, за здраве, сила, защита и спасение на домовете. За брат Веско тук ли е? Той ми се пишеше там по телефона за баща му, за майка му, за него, здраве, сили и спасение. За брат Петър Чакъров, за милост. Сестра Круша, сестра Петка от Добрец, я спомена, за здраве, сили, защита и спасение на домовете. За сестра Фиданка и брат Здравко от Кюстендил, за изцеление и спасение на домовете. За брат Александър от Горна Рахова и съпругата му, за здраве и защита на дома. Не е дошъл. Свещеник Димитрий от Штатите, от Чикаго, за здраве и защита служението на дома. За един млад мъж Алеш от Португалия, за пълно служение и защита да не греши. Сестра Гари Шевченко, за здраве и защита на дома. За брат Петко от Англия го спомена, за брат Милослав от Германия се моли. И защита на домовете. Сестра Елен от Пловдив за още по-добро подобрение. Благодарим пак на Господа за милостта му тази година, за тия подходящо природно-климатично условие, в което има и хляб, и зеленчуци, и плодове, да запрети на грабителите да не злоупотребяват с това богатство и здраве, което Господ дава. И за трите неща, които ми открито преди време, за милост към българския народ за покаяние, за освобождение България от духа на Антихриста и за защита на беззащитните от силните злини и сили, човеци, пленени, пленници на сребролюбието, грабители. Сестра Хилда спомена, за Здравка от Божурище, да спомени и нея. Аз все се кана да изслобада и сега съм се обадил Господ да покаже милост. За моите проблеми, това Господ ги знае, да ми да е сили да не се грешавам. Амин. Амин. Друг, кажи, Лора. За майка ми, за краката. Краката. И на мене за тия изследвания съм... Емили има проблеми с краката. А на моите изследвания за тези съм... А за тебе? Трябва да ме изследват пак изследвания да правят. Добре. Сам предпочвам. Краката. За краката. Защо? Кажи пак. Искам да благодаря. Имаше наводнение в Копривщица. Двете реки избиха и излязаха
коритата си. И понеже мои роднини имат къща в Кюстен, в Копривщите, им се обадих да ги питам какво става. Слава Богу, къщата им не е засегната сериозно. Благодаря на Бога. Това да не е съня, брат Петър, ето ти сънува за наводнение. Един сън сънува за наводнение. Ей, за наводнението, но то това си беше отдавна. То станава, може би, Пакистан. 30 милиона са засегнати от наводнението. Представете ли си какво наводнение? Плуват до гуша, къщи се отнасят. Страшно наводнение в Пакистан. Но Пакистан е застрашен повече от суша, а то идва наводнение. И може би не знаете, но аз си спомням, много пъти имаше съобщения, че в Пакистан престъпват християните, избиват християните. Какво да правим? И то по особено жесток начин. Молиме, а? По особено жесток начин. Много. Сега Господ ми даде Опакистан. Опак. Наопаки срещу Божията воля и Божията слово. Опакистан. Нещо Пакистан, Пакистан, то Опакистан. И не може да се рита срещу Господ, търпи. И чуваме за Северна Корея, там християните, ако погледнеш нагоре към небето и те вкарват в затвор. И утре, ако ги завърти нещо и там по Северния Корея, ще си чудим и защо е. Но ние сме задължени, както казва апостол Павел, да се молим за всички човечи, значи трябва и за пакистанци. Това зло, което става в Пакистан, Господ да го използва да привлече тия пакистанци към себе си, да приемат Исус, вместо да преследват християните, да повярват, да се покаят и да бъдат благословени. Добре. Ислямска държава направи атентат в Афганистан и загинаха в църква 40 или 50 човека. Добре, повече ранени. И мен главата много ме боли. Много те боли главата. Кръвното, горната граница пада много ниско. А кръвното? Да. А долната е нормална и те границите кръстата си. Тук има една сестра, която се оплакваше, нали, кръвното сестра Лили, че 100 на 50. Не е страшно 100 на 50, но по-надолу вече по 70 на 40 става опасно. Но не се опасявайте, че трябва непременно да бъде 120 на 80. 120 на 80 за 20 годишните, за 30 годишните. Ама за 88 годишните не става. Значи ще бъде малко по-високо. Ели малко по-низко, но Господ да ни дава сили. Амин. Добре, има ли друг някой, който да прослави Бога или да иска да се моли, да се изправи? Отче Свети и Праведни, ти си вездесъщ Бог. Ти всичко виждаш и всичко знаеш. Ти чу тези имена на хората, които са с проблеми. Ние те молиме всички тези имена да бъдат занесени пред Твоя престол. Издай заповед да бъде разгледан проблема на всеки един от тези нуждаещи се мъже и жени. Деца, болни, възрасти, старци, и издай заповед от небето за разрешаване на техните проблеми. Молим те, Господи, да погледнеш милостиво над всички нас събрани в това малко събрание. Погледни на нас, Отче Святи и Праведни, през кръвта на Господ Исус Христос, през жертвата на Твоя Син, прости ни греховете, които сме извършили съзнателно и несъзнателно, и моля те,
да дойде силата на Святия Дух върху това събрание. Амин. Дойди, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос. Дойди и действай в телата ни, в душите ни, в духовете ни. Амин. Нека огъня на Святия Дух да мине от темето на главите ни до петите ни. Амин. И всички болки, болести, немощи и рака да бъдат унищожени. Амин. Сега ние ще се отречеме по верния договор. И аз вярвам, че това е Твоя глас, Отче Святи и Праведни. И това е Твоето обещание, че всеки, който сърце се отрече, ще бъде изцерен от всяка болест и всяка немощ. И рака. И така, ние идваме пред Теб и заявяваме. Отричам се от цялата сила на врага. Отричам се от цялата сила на врага. Идвам в името на Отца, Сина и Светия Дух. Идвам в името на Отца, Сина и Светия Дух. За да сключам мирен договор с Небесното Царство. За да сключам мирен договор с Небесното Царство. Признавам своята пълна капитулация. Признавам своята пълна капитулация. Идвам доброволно. Идвам доброволно. И моля. И моля. Каквото съгреших. Каквото съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Съзнателно и съзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Господи Исусе Христе. Господи Исусе Христе. Да ми простиш. Да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Господи, аз почитам моите родители. Господи, аз почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконията. От беззаконията. От пороците. От пороците. Ако съм попаднал под проклятие. Ако съм попаднал под проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Моля те, Господи Исусе Христе. Моля те, Господи Исусе Христе. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна и умря на Голгота на кръста. Защото ти като увисна и умря на Голгота на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако върху мен са изговорени клетви. Ако върху мен са изговорени клетви. Или аз съм изговорил клетва против себе си. Или аз съм изговорил клетва против себе си. Или са изговорени заклинания. Или са изговорени заклинания. Прокоби. Прокоби. Магиосничества. Магиосничества. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Моля те да ги унищожиш. Моля те да ги унищожиш. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Че като дойде Син Божий. Че като дойде Син Божий. Ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола.
Дойди, Сине Божи! Дойди, Сине Божи! И унищожи делата на дявола в моя живот! И унищожи делата на дявола в моя живот! И унищожи делата на дявола в моето семейство! И унищожи делата на дявола в моето семейство! И унищожи делата на дявола в твоята църква! И унищожи делата на дявола в моята църква! И унищожи делата на дявола в България! И унищожи делата на дявола в България! Алилуя! Алилуя! Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от всичките им служители. Отричам се от всичките им служители. Екстрасенси. Екстрасенси. Гледачки. Гледачки. Врачки. Врачки. Чародей. Чародей. Заклинатели. Заклинатели. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И ти да бъдеш в мен. И ти да бъдеш в мен. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Отстрани от моя дух всякакво окултно влияние. Отстрани от моя дух всякакво окултно влияние. Спаси моята душа. Спаси моята душа. И изцери моето тяло. И изцери моето тяло. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, Господи Исусе Христе. Благодаря ти, Господи Исусе Христе. Поклон на святото ти име, Свята Тройце. Поклон на святото ти име, Свята Тройце. Амин. Амин. Господи, молиме те за тези дрехи. Освети ги, Исусе. Освети ги, Господи. Нека печата на Святия Дух да бъде върху тези дрехи. Невидимия печат на Святия Божи Дух да бъде върху тези дрехи. И когато бъдат занесени върху телата на болните, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове. Духове болестни, зли и нечисти. В името на Отца, Сина и Святия Дух, напуснете телата им. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Отивайте там, където Бог е оправил място за вас. Амин. Не се връщайте, не увреждайте други души. Амин. В раните на Исус тези болни да бъдат изцерени. Амин. За слава на Бога Отца, чрез името на Неговия единроден и възлюбен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Амин. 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 Така, моля ви, ако имате видения, не де, без коментари. Виждам това, това, това. Казвай, брат. Отзад напред, така като се молеше за дрехите, на два пъти виждам един пакет вързан така на като пакет. На четири, на кръст, да. Като и се, да, да, точно така, което ни се казва подаръци. Всичко това е подарък. Ти и церенията са подарък, но чрез вяра, казах. И периодично, като се молеше при отричането, идваше така вълни на благодат. Правете го редовно, сами си го правете, брата. Като имате проблем, борите главата си, почвай.
Отричам се от сатана антихристиана. Магиосически духове, върнат главата ми, отивайте там, където Бог е приел място за вас. Така, за дрехите пък аз видях как излетя едно ято гълъби. Аз искам да благодаря все пак този дъжд, който валя, някъде е напоил земята, за да има плод. Благодарим за това дъжд, за наводненията, там където има хората да мислят. Така, това видение, което имах при първата молитва, че брат Петър държи диригентска палка и че Бог управлява събранието, явно това се случва. А по повод на дразгите, които имало между мен и брат Христов, от известно време разбрах, че дори много пъти има случаи, при които Бог ни създава пречки, за да види как ще реагираме. И аз се научих да реагирам абсолютно безмолвно и да заобикалям тия, които ми пречат. И разбрах, че това е най-верният начин. Благодаря на Бога за това. Това е от Бога даден. Така че, ако всеки го прави, може би ще има успех. Благодаря на Бога. Брат Петър, пропуснах да благодаря и за дъжда, който мина, защото се молихме така да е напоителен кротък и такъв дъжд, дойде, беше тръгнал пак суша и на село, и на всекъде. Благодаря ви и за дъжда, и за слънцето, и за водата, за всичко благодаря. Така, минаваме към втората част. Господи Исусе, ето ти си казал, който дойде при мене, няма да бъде изпаден. Всички, които се намираме на това полицено събрание, дойдохме при Тебе, Господи. И вярваме, че нито един няма да изпъдиш на вас. Амин. Но ние също вярваме, че преди ние да сме дошли при Тебе, Ти си дошъл при нас. Амин. Ти си дошъл в това събрание. Ти си тук в това събрание. Амин. И затова те молим да ни прости всеки грех, неправда и беззаконие, което извършихме съзнателно и несъзнателно. Молим те, Господи, да изтриеш от книгата на живота всеки грех, всяка мисъл, която те е оскърбила. Всичко това, с което сме те наранили, измиени и очистили в Твоята кръв. Сега, Господи, ние предлагаме тук нашите сърца на това събрание и те молиме сърцата ни да бъдат осветени и очистени чрез Твоята кръв. Предлагаме душите си, душите ни да бъдат очистени и осветени чрез Твоята кръв. Предлагаме духовете си, духовете ни да бъдат очистени и осветени чрез Твоята кръв. Предлагаме и телата си. Предлагаме и главите си, умовете си, и мислите си. Мислите ни, умовете ни, паметта ни да бъдат осветени чрез Твоята кръв. И всички болестни, зли и нечисти духове да се разпръснат, да напуснат душите ни, духовете ни, умовете ни, паметта ни, телата ни, жилищата ни. И да се изпарат като дим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Дойди, Душе Святи, и благослови сега и освети това събрание в името на Господ Исус Христос. Господи, ние издигаме този хляб и вярваме, че Ти
от нищо можеш да направиш този хляб. Ти от 5 хляба направи толкова много хляб, че нахрани 5000 мъже, освен жените и децата. Но ние те молиме не за такъв хляб. Ние те молиме за хляб, който се превръща в тяло Христово. И затова те молиме този хляб, го преосъществи и превърни го в тяло Христово. Господи, ние вярваме на Твоите думи. Ти говориш истината, в Тебе е пълната и чиста истина и тези думи са излетени от Твоите уста. Който яде моето тяло и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреса в последния ден. Амин. Господи, ние дойдохме тази вечер да ядем от Твоето тяло и да пием от Твоята кръв и затова те молим. Осъществи, превърни този хляб в Христово тяло. Амин. Алилуя! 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 Слава Тебе, Господи! Ти го превръщаш и го преосъществяваш без ние да разбираме и да знаем как става. Но ние вярваме, че ще ядеме Твоето тяло. Господи, прости ми, че държа Твоето тяло, аз грешния човек с грешни ръце. Моля Те, очисти и освети ръцете ми. Алилуя! Очисти и освети ръцете на всеки един от днес, който ще се докосне до Твоето тяло. Господи, освети сърцата ни, освети устата ни, които ще приемат това тяло Христово. Слава да бъде името Ти, Господи на силите. Или сега, с Твоята проводена ръка и докусти всеки един от нас. Нека Твоята сила на изцеление да мине от темето на главите до пръстите на краката. Изцерявай, Господи Исусе! Изцерявай, Душе Святи! Премахвай главоболия! Изцерявай очи! Изцерявай уши! Изцерявай бели трогове! Изцерявай черни трогове! Здравей стомаси! Здравей генитали! Здравей простати! Здравей кости! Здравей стави! Здравей сухожилия! Здравей тумърни образования! Здравей ракови образования! Здравей и пропъждай психични отклонения! Моля Те, изцели ни духови тяло! Слава да бъде името Ти! Освети ни, Господи! Молим Те, позволи ни на нас, грешните човеци, да вкусим от Твоето тяло, да пием от Твоята кръв. Благодарим Ти, славим Те, величаваме Те, Господи. Славим Те, Свята Тройце, един Бог в три лица, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти. Поклон на святото Ти име. Амин. Амин. Усещам се голяма сила и така, че има благоухание. Има благоухание, значи присъства тайно. Господи е разчупал този хляб. Ние сега си спомняме как Твоето тяло се разчупи на Голгота на кръста, за греховете на целия свят. И за моите грехове, Господи, и за греховете на моите брати и сестри. Господи, слава да бъде името Ти. Докато разчупваме слава, нека някой да се моли. Пред Христо моли се. Блажен оня човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои, и събранието на предсмивателите не седи, но се наслаждава закона на Господа и в Неговия закон се получава ден и още.
ще бъде като дърва посадено при потоци води, което дава плода си на времето си, и чието ли сте повяхва, във всичко, що мъже ще благоспява. Не е така с нечестивите, но те са като плявата, която вятърът отвява. Затова нечестивите няма да стоят в съда, нито грешните в събора на праведните. Защото Господ наблюдава пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще бъде погибел. Амин. Амин. Господи, направи ни праведни с Твоята правда Божия, чрез вярата, която си ни поделил Боже, да вярваме, че ние сме грешни, но оправдани чрез вяра в Тебе, Боже. Амин. Спаси нас, Господи, и домовете ни, защото си казал, повярвай, Господ Исус Христос, ще се спасиш ти и дома ти. Амин. Амин. Слава на Отца, Сина и Святия Дух, сега, винаги, во веки веков. Амин. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа. Амин. Ако поди път служи по себе, поди спаща вяра. Амин. Амин. Слава Тебе, Отче, слава Тебе, Христе. Слава Святи Душе, през Свята Троице, слава Тебе! Амин! Амин! Има такава песен, трябва да купа да бъде се да пусна. Господи, пристъпвам към Твоето свято тяло, да не ме изгориш, защото Ти си огън, който пояжда и достойни. А кой ли от нас е достоен, Господи? Единствен Ти си достоен, праведен. Затова Те моля с страх и трепет и с благоволение и пристъпвам към Твоето тяло. И аз, грешника, се удържащявам за вкуся от тялото на Божия Син. Благодаря Ти, че ми разрешаваш да ям от Твоето тяло. Амин. Брати, раздайте на Божия народ Божието тяло, което да послужи за спасение и за изцеление на съдействие. Началнику на хора на струнни свирала, учение Давидово. Когато дойдоха зифейци и казаха на Саула, дали не у нас се крие Давид? Боже, чрез Твоето име... Пачо! 53? Исаия 53 глава. Исаия 53. Точно това има предвид. Благодаря Ти, Господи. Това има предвид язва. Сега ще прочитам. Господи, кой повярва на това, що е чул от нас и кому се откри мишцата Господна? Защото Той е изникна пред Него като младочка и като израстък и суха земя. Няма в Него ни изглед, нито величие. Ние го видяхме и в Него нямаше изглед, който да ни привлича към Него. Той беше презрян и унизен пред людите, мъж на скърби и изпитал недъзи, и ние отвръщахме от Него лице си. Той беше презрян и ние за нищо го не смятахме. Но Той взе върху си нашите немощи и понесе нашите недъзи, а ние мислехме, че Той беше поразяван, наказван и унизяван от Бога. А Той беше изпомеранен за нашите грехове и мъчен за нашите беззакония. Наказанието за нашия мир биде върху Него и чрез Неговите рани ние се изцерихме. Всички ние блуждаехме като овци, отбихме се всеки от пътя си и Господ възложи върху Него греховете на всинца ни. Той беше измъчван, но страдаше доброволно и уста си не отваряше, като овца биде Той заведен на клане и както агне пред стригачите си е безгласно, така и Той не отваряше устата си. От затвори съд Той биде грабнат, но рода му кой ще обясни, защото Той беше изтръгнат от земята на живите, за престъпленията на моя народ претърпя смърт. Отредиха му гроб с злодейци, но Той биде погребан у богатия, защото не беше сторил грях и в устата му нямаше лъжа.
но Господу виде угодно да го съкруши и той го предаде на мъчения, а когато душата му пренесе умилостивна жертва, той ще види дълговечно потомство и волята Господня успешно ще се изпълнява чрез неговата ръка. С доволство той ще гледа подвига на душата си, чрез познанието, което ще имат за него, той, праведникът, моят раб, ще оправдае мнозина и греховете им върху си ще понесе. Затова аз ще му дам дял между великите и със силните плячка ще дели, задето душата си на смърт предаде и към злодейци биде причислен, когато между това той понесе върху си греха на мнозина и за престъпниците стана ходатай. Амин. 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 Господи Боже, ето пред Теб стоим и се молим и вярваме, Боже, че Ти наистина си Христос, Синът на живия Бог. Ето това е Твоето тяло. А сега желаем да се помолим за виното, което Ти да направиш Твоя кръв. И те молим, Господи, прати Твоя Свети Дух и направи това вино, Твоя кръв, да я приемем и ние направи ни достойни, Господи. Амин. И Твоята кръв в нас да ни промени. Амин. И да ни приближи до Тебе, да ни направи Твои чеда, Господи. Амин. Твои синове и дъщери, Боже. Амин. И тъй молим Те, Господи, общувайки се с Тебе, приемайки Твоето тяло и Твоята кръв, не ни изгарай, Боже. Амин. Защото Ти си огън пояждаш. А ни приеми като Свои чеда. Оздрави ни, почисти ни, освети ни, Господи. Амин. И не направи Твой народ. Чисто Твое тяло, Боже. Молим Те, Господи, пристъпваме към чашата с Твоята кръв и Те молим освободени от всички досегашни прегрешения. От зависимости, Господи, от слабости, от всичко, което ни тегне към надолу, към земята и към ада. И ни дай криле, Господи, духовни, с които да полетим към Твоето царство. Амин. Благодарим Ти за всичко. Благодарим Ти, че ни даваш възможност да сме близо един до друг. Благодарим Ти за това, че прощаваш греховете ни. Молим Те, направи промени в сърцата ни, да не мразим никого, Господи. Амин. Да приемаме братята и сестрите, да съобщаваме истината, но да не трупаме никаква злоба в себе си. Амин. И никаква нагласа за вражда. Амин. Почисти ни, Господи, защото в Твои ръце предаваме и духовете, и душите, и телата си. Амин. Направи с нас това, което желаеш. Амин. Пристъпвам към Твоята кръв, Господи. Аз ли достойния, Петър, Те моля Твоята кръв да плесне в сърцето ми. Да мири по артериите и вените ми. И да очисти първо сърцето ми. И направи, Господи, това сърце жилище на Святия Божи Дух. Амин. Жилище на Светата Троица. Амин. И всеки един от моите брати и сестри, който пие от Твоята кръв, направи сърцата им жилище на Светата Троица. Амин. И ти души святи,
изпълни присъствието си. Амин. Живей в наши сърца. Амин. И изпади всичко това, което не ти околно. Амин. Нека твоята кръв да мине през главите ни, през умовете ни, през мислите ни. Амин. И очисти съвестите ни, и очисти мислите ни. Амин. Да не мислиме никакво зло за никакъв човек. Амин. Да мислиме твоето слово. Да разсъждаваме върху твоите думи. Да приемаме твоите думи, които са дух и живот. Амин. Избълнени. Господи, са дух и живот. Амин. Ето пристъпвам към твоята свята кръв. С страх приемам твоята кръв, Господи. Вземи и пие, брате, и раздай на Божия народ кръвта на Господ Исус Христос. Господи, благодарим Ти, че ни удостои и грешните човеки да пием от Твоята кръв и да ядем от Твоето тяло. И ако направим и с вяра от Твоите обещания, че който яде от Твоето тяло и пие от Твоята кръв, има живот вече. И Ти ще ни възкресиш в последния ден. Господи Исусе, никой от присъстващите на това събрание да не липсва в последния ден. Всички ние, Господи, желаем да бъдем и с Теб. При Твоето небесно царство, при Твоите ангели, при Твоята свята майка, при Твоята свети апостол, при всички Твои свети ангели и да гледаме славата Ти, която Ти е била дадена пред Ти със творението на света. Благодарим Ти, Господи. Нека Твоята благодат остане с нас и всеки от нас да я занесе по домовете и при родините си, и при близките си. И ние Те молим, Господи, за нашия народ. Обърни този народ към себе си. Амин. Привлечи този народ към себе си. Защото знаем от Словото Ти, което казва, че никой не може да дойде пред Тебе, ако Отец не го привлече. Отче, святи и праведни, порече и Господар на Вселената, привлечи нашите родини и близки, нашите приятели и нашите врагове. Привлечи ги към себе си, привлечи ги към Исус, за да намерят спасение в душите. Благодарим Ти, Господи, че ни удостои да станем съпричастници на Твоята кръв, на Твоето тяло и вярваме, че сега ние сме Твои деца и Твои дъщери. Благодарим Ти. Славим Ти, величаем Ти, Свята Тройце. Амин. Амин. И като след вечерта изпяха хим, да изпееме и ние този хим. Аллилуйя, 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 Аллилуйя.
Господине, Господине, сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата му на това място, Амин. В църквата му в град София, Амин. В цяла България, Амин. И по целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи, Господ!